Намирам протест излизат служителите на всички резиита в страната. Недоволството е породено от ниското заплащане в институциите. В понеделник точно 12 часа служителите ще излязат пред сградите на здравните инспекции с ясни искания, а именно увеличение на основните възнаграждения с задна дата, като са определили и срок това да се случи до 25 октомври. Сред исканията са още да се заличат исторически натрупалите се диспропорции при заплащане на труда на служители с еднакви длъжности. В декларация до здравния министър се казва още, че през настоящата година служителите в регионалните здравни инспекции не са получили никакво увеличение на работните заплати, за разлика от други държавни структури, които са получили поне 20% увеличение. Това неглижиране при тези галопиращи цени поставя здравните инспектори и техните семейства пред сериозни изпитания, тъй като основните им заплати са едни от най-ниските в системата на държавната администрация и в бюджетната сфера.